Настоявам за този час пленарно време, затова приготвих 240 писма до всеки един народен представител, за да не се окаже после, че има такива, които не са разбрали, не са били информирани, не са знаели за какво точно става дума. В тези писма отново съм разказала за абсурдите на частната арбитражна съдебна система, която функционира в България. Правя всичко това достатъчно публично, защото съпротивата срещу този закон е за десетки милиони левове. Това са приходите, които годишно кумулират арбитражните съдилища от такси и разноски, от юрисконсултски възнаграждения. Този корпоративен интерес писма до депутатите едва ли ще праща, може да изпрати нещо друго, а дали го е направил, ще разберем много скоро от гласуването в пленарна зала.